Така, днеска една малка модификация. В принцип въобще не мислех да я снимам, ама викам, що не. Модификацията на струга няма да е от тая страна, а ще е от обратната страна на шпиндела. Както виждате, аз вече съм започнал. В принцип, отвора, който е изрязан тук, е много накриво и слагат ламаринка и го центрова, нали, по някакъв начин, да идват долу по-прилично. Обаче, тук има, хората са измислили някаква система. Не знам, някой я каза или я гледах някъде, или я четах из някой форум. Вече не съм сигурен, но идеята е, че на тая ламаринка се гравират градуси от 0 до 360, нали, като през 5-10 градуса, както си прецени всеки. Слага се на мястото си, ето тук, и се прави един белек на шпиндела и по този начин, като тук сме си, нали, можем да си индикираме универсала. За какво се ползва това? Някои си правят приспособление, което може да хваща бормашина и примерно трябва да направят фланец с 4 отвора. Нали, като приключат с стругуването, зануляват си, примерно да речем, че така гледаме, нали, отзади, така ни е на 0 и дупчим първата 90 градуса, втората 90 градуса, третата 90 градуса, четвъртата. И колко е валидно това е друг въпрос, но евентуално ще го изпробваме. Добре, сега ще гравирам този фланец, не знам как да го нарека, ламаринка, като аз съм подготвил програмка и ще видим какво ще излезе. Дано не го усера много. Готово, гравирано. Не се получи перфектно, но за 5 минути работа толкова. Добре, главните проблеми са, ето тук, че я показвам с нещо по-точно. Ето тук трябва да е 315 срещу тая линия. Това се получава, защото аз изчистих тая ламарина с шлайфа и на някои места явно съм натиснал повече и материала е по-нисък и гравирането ни е много дълбоко, около 10-2 е. Тук тези са добре, да, тук се падна двойката срещу отвора, но числата ще ги добавим с маркер. Да, защото тук 45 не се вижда, невероятно, защото е тук ръждали какво се е получило. Нулата и тя остана точно на това, ама нулата с 360 лесно се разбира, 90, 120 бива, какво виждам, да, 135 почти не се личи, 180 е супер. Другия проблем, който е, всичките черти в края си малко наляво сочат. Това е защото има една опция Lead In и Lead Out в кама, която аз трябваше да Lead Out да го махна, но няма значение. Достатъчно прилично е. Може би ще да се получи по-хубаво, ако бях боядисал целия фланец и после да го гравирам. По-хубаво ще да се личат, но чак толкова няма да се кахарим. С маркер най-вероятно ще допиша 315, 45 и 120, да. Като, да, аз не обясних как са разграфени, но малките чертички са през 5 градуса, големите са през 10 и на няколко главни места. 45, 60, 90, 120 и така нататък. Съм добавил цифри и
съм сложил малко по-висока черта. Ето за това изкривяване, което говорих, ето на тая черта се личи много лошо, но ще го преживеем, не е толкова зле. Въпросът е в началото да са на правилното място, където ще ги сравняваме с... И така, добре се виждат. Добре, слагаме го на струга и гледаме. Така, вече сме инсталирани на място. Всичко точно. Сега, примерно, трябва ми да почнем от 0 градуса. Ако правя, докарвам си тая чертичка. Добре, значи най-вероятно тая черта трябва да я направя доста по-тясна, ама за сега с този маркер така долу-горе на средата на чертата и казваме, ще пробиваме през 90 градуса. Так, първото е на 90. Добре, не е толкова трудно за наместване. След това наместваме на 180. Добре. Той лесно се вижда и след това на 270. Той малко трудно се вижда. Да, подминал съм го леко. Така, си го връщам. Добре. Шантъла не знам дали работи, но евентуално ще го изпробвам. Строя се човек да го опита. Аз на камерата пък изглежда тотално на различно място. Пак изглежда, че не сме подминали 270-то. Да, малко по-друго е. Има значение как се гледа, ама ще го изпробвам и ще видим. Може и да става, може и да не става. Интересно проект, че може и просто градусите ми да са много на често. Малко съм прекалил. Може през 10 градуса само беше добре, но няма значение. Така ще го оставим. Някой ден ще го опитаме. Ще видим. Може да има и други приложения, освен това. За сега не съм измислил нищо, но да се надяваме, че ще влезе в употреба. Добре, това е днеска кратичко. Чао!